Уважаеми дами и господа, бих искал да ви благодаря, че споделяте с нас този тържествен момент. Днешното събитие е логичната кулминация на, може би, една от най-мащабните промоции, които нашата компания е провеждала, в рамките на която промоция бяха регистрирани над 350 хиляди карти Лукойл Клуб. Участието на тези 350 хиляди карти ние приемаме като знак на доверие към високото качество на нашите горива и стандарти на обслужване. И бих искал да заверя всички държатели на тези карти, че ние и занапред ще се стараем да удовлетворяваме максимално техните потребности и по отношение на горивата, и по отношение на услугите. Лукойл е не само нефтена компания. Мотото на нашата компания е да извличаме от енергията на природните богатства блага за хората. Водени от това разбиране, ние започнахме по нашите бензиностанции в целия свят, в това число и в България, развитието на една нова концепция, оставаща в центъра клиента, и нашето желание е да гарантираме на нашите клиенти не само най-висококачествените горива, но все по-пълно и все по-комплексно да задоволяваме техните потребности. Част от това ново разбиране и нова концепция е и програмата Лукойл Клуб. Искам да заверя членовете на тази програма, държателите на клубни карти, че днешното събитие е едно от многото бъдещи мероприятия и приятни изненади, които ги очакват и които ние им обещаваме. Бих искал, разбира се, да благодаря на нашите партньори, официалните представители на Porsche за България, фирмата Orchid Sport Cars, за прекрасното сътрудничество, което имахме по време на организацията на тази кампания. Разбира се, искам да благодаря и на целият тим, който организира тези месеци тази промоция и се справи добре, мисля. И разбира се, настъпва вълнуващия момент, когато ще обявя носителът на голямата награда. А това е госпожа Силвия Красева, чиято карта Лукойл Клуб изпечели чисто нов изреден догоре сепско дизел автомобил Porsche. Нищо имате ли? Значи даваме ключовете тогава. Заповядайте, можете да се качите, да ви е честита, на добър път, безавариен и винаги добре дошла в нашите бензиностанции. Само да попитам Силвия, преди да се качи на джипа, така с лице към репортерите, към всички камери, очакваш ли, че точно ти ще спечелиш този прекрасен подарък от бензиностанция Лукойл? Ами, в момента, в който регистрирах картата, много силно се надявам да спечеля този невероятен подарък. А как разбра за картата? От някой приятел или от бензиностанциите Лукойл? Брат ми ме заведе на една от бензиностанциите, която се намира на Царица Йоана, и ми каза, че ще го спечеля, и регистрирах карта. Пожелаваме успехи на теб и на твоя прекрасен брат. Винаги слушайте братята и сестрите си и всички приятели, когато казват нещо касаещо се бензиностанцията на Лукойл. Честито да си жива и здрава, заповядай. Това е твоя джип. Най-широката усмивка в България, скъпи приятели, днес е точно на тази прекрасна дама Силвия Красева на бензиностанция Лукойл, която спечели Porsche Cayenne. Ето тук. Скъпи приятели, моля ви да представите вашите аплодисменти за тези прекрасни дами, за чудесната инициатива на Лукойл. Да пожелаем успех на програмата Лукойл Клуб да продължава дълги години.